Джебел вече има своята нова, модерна площадка за тенис. Множество джебелчани, сред които и немалко деца, присъстваха на официалното откриване на двата тенис корта в обновения спортен комплекс. За мен е огромно удоволствие днес да открием този тенис на корт. Надявам се това да бъде едно добро, не начало, продължение на всички наши инициативи, които ние полагаме на територията на нашата община. Тенис-кортовете с една от най-висококачествените настилки с каучукова подложка с акрилно покритие, каквато няма не само в региона, но и в съседните области. Всяка една инвестиция, която се реализира на територията на община Джебел, тя се извършва по най-високите стандарти. Качеството е на преден план, същевременно опитваме се с минимални средства да постигнем максимални резултати. Доказателство, че въпреки пандемичните условия, общината съумява стъпка по стъпка да изпълнява програмата за развитието на района.